Повечето не мога да ви разбера какъв е смисъл на живота. Вие защо живеете? Кое е това нещо, което като се събудите сутрин, ви кара да продължите напред? Показността, историята, които ще качите. Защото за повечето това е смисъл на живота. Сутрешното стори с кафенцето на бюрото или с някаква мъдра мисъл, много сме умни. После сторито с скъпата кола, с която ходите или ви карат на работа. Сторито от работа, която не работите, но работите уж работите. И петък, събота и неделя сторите от почивки, сторите от барови, сторите от дискотеки, разбираш ли, мазарляк. Това ли е вашия собствен живот? Или това е чуждото одобрение, което уж чакате и чуждата завист, която ви ще си захраните собствените комплекси? Това е нещо, което вас не ви прави щастливи, защото вие повечето, нека не се лъжем, вие повечето имате последен модел телефон, имате хубаво жилище, имате уж оригинални скъпи дрехи, постоянно ходите по почивки и в същото време усещате една празнота вътре. Тая празнота усещате, защото вие не го правите заради вас самите, а вие го правите заради чуждите хора. И това ще продължава така. Винаги ще бъде така, за съжаление.